Здравейте! И днес играем в Minecraft P. Както винаги. Сега The Escapist. Това е Escapist. The Escapist P. Сега ще ви покажа малко отвън така. Тази стая малко е маничко за Pocket Edition, но това, значи играта започна да ми лага и като crazy, затова ги махна всичките маси, затова е толкова малко. Не е голям проблем, нали? Сега само това може би заради банята. Да, заради банята го направих малко, защото банята е точно голяма, точно като на компютър. Така че сега тук има метална врата. Тая метална врата може да се щупи с кирка и да се отиде там и да се извади съндъка, който има само една книга. Тук тази зала не е добре направена пак, но ползвах End Portal с iOvender, за да симулирам странните зомбита в PC версията, защото тези не могат да се щупат. Те ги използвах с Too Many Items Mod, дори че не използвам в момента, защото не ми се ползва. Тук са леглата, които трябва да спиш, за да отидеш там да се появиш, но можеш и тук да застанеш. И накрая е тази врата тук, която да води до тази стая, където вместо да переш неща, можеш да вземеш специалната диамантена броня, половин диамантена броня с кирка вътре, няма значение каква. Това е по принцип около нея, тук малко дълго, и влизаме, ще проверим всяка стая. Но всяка стая да е съща. Има легло и нещо вътре. Това е една от добрите, има метална брадва, метална каска, златен наградник и верижни бутуши и панталони. Аз как ги наричам. Сега тук е още по-добър. Диамантина брадва, златна каска, диамантен наградник и диамантен панталон и верижна обувки. Следващото това тук, не знам точно какво е. Това е най-лошото от всички. Дървена лопата и само кожен наградник. Вау! Много малко. Това кожен наградник, кожени панталони и дървен меч. Тук единствен съндък с златно килче вътре. Дървена кирка, кожени панталони и бутуши. Това е добре. Тук мисля, че бяха дървена брадва, кожена каска и наградник. И тук стават само две. Това е с каменен меч и с верижна каска, верижен наградник и верижни панталони. И тук има каменен меч и същия комплект, само че кожен. Това е по принцип. Сега нямам приятели, но тази карта ще я пусна и това видео, като го пусна в YouTube, тогава ще пусна картата без Creator Link обаче. Сори за това. Те наистина са като зомбитата в PC версията, защото това не може да го чупиш и да го удриш колкото искаш. Да, само да кажа нещо. Отдолу няма никакви команд блокове, защото тук няма нищо. Редстоун е неизползваем въобще не използваем в тази версия. И 3D, вече са ми 3D.
Готино. Добре. Значи, аз съм си избрал това тука. Така че лягам на отворена врата. Тук няма прешър плейтове и затова не използвам метални врати, а използвам класическите дървени врати. А тези врати, които трябва да ги чупиш, за да вземеш специални работи, са металните врати. Те са тази и тази. Само 3 са. Да, 3 са. Не, 4 са, защото за тази врата, след като се чупи, се има съндък. И зад него има още една метална врата. И ме кефи цялото нещо. Само да кажа едно. В този съндък, там като го извадиш, има пълен диамантен комплект плюс диамантен меч. С тази врата е един от екзитите, за който можеш да излезнеш. Както вече, аз съм го направил обсидиан, което не изглежда много хубаво отстрани, но трябваше, за да може да има нещо поне на което да седите здраво, за да може да се чупи толкова лесно. Да. Също може да минете кубове, като излезнете. Значи, аз не съм напълно готов с тази карта, но сега това е само бета релиз. След това врата води до там, където трябва да се правят специални упражнения. Както видите, съм сложил Bedrock. Тази врата в бетата няма да може да се влиза там, но в пълната версия, която скоро ще я пусна, ще им даже един ден след това, само това ще промена. Направя металната врата дървена. Така че очаквайте този момент. И ме кефи тука. Значи това е използван гравел. Поради някаква причина. Сега малко така ще увелича звука. Кефи ме въобще, че съм сложил тези работи. Също. Може би това ще бъде за днеска. Само ще ви покажа малко overall мапа. Така че, кликнете този subscribe button за още Minecraft клипчета. Кликнете like бутона за още Minecraft PC. Направете, ако искате да ми дадете идеи, отидете в comment section below. Също, ако искате да свалите тази специфична игра, дайте снете линка в description. Ако я искате, ако искате картата да вземете, която скоро ще я пусна, съжалявам за въртенето, няма нужда да натискате линка в description. Просто свалете това да е един, кой беше. Ще намеря място, където да пусна тази карта за 1.11.1 и ако искате, като се появи, ще напиша Creator линка. Ще бъде Christian Chriscraft Gaming BG, защото това е моя YouTube линк. На Creator линка ще си бъде Chriscraft и Chriscraft Gaming BG. Странно. Значи, ако искате да видите канала Кристиан Любено, отидете в PC. Отидете веднага да видите там клипчета за Minecraft PC. Minecraft Pocket Edition, първото ми клипче. Два реплея от Carex Drift Racing. И първото ми клипче за Carex Drift Racing. Така че, и също видете Mario клипчето ми на другия ми канал и Super Mario Star Road. Благодаря ви за гледането. Сега да излезна. Окей. И благодаря ви за гледането.